Моминското си е моминско без мъже. Да. Ергенското си е ергенско без жени. Да. Но той човека... Той ми се обажда след обяд и аз питам, Писи, имаше ли някакви изненади, бе? Какво стана с нощи? И той вика, те глупаци, моите приятели, ако знаеш какво направиха, и аз какво? Докараха ми народен ансамбъл, 2 момичета с носи да танцуват народни танци. И аз имам, това е гати подигравката, ха-ха-ха-ха, чак, ти стана такова едно хубаво. То се оказа, че те си забрали носиите и били без носи. Голи. Не бяха голи момичета. те си забрали носи? Да, само по късметлийското бельо явно са били. Това е, което им носи късмет. Нощните Те филми. си бяха сериозни момичета. Ама аз повярвах, че е било народен ансамбъл. Аз току-що ти повярвах също. Аз за това си мълчах, И аз защото бях отивам сигурен, и че казвам ти на повярваш. комата и моите приятелки хора, те са му организирали народен ансамбъл. Вие представяте ли си, гати подигравката, смях и те така сега ти ме гледат. Ма ти повярва ли му? Аз викам, да, той беше искрен.